Хора, днешното време така си, днес ще направим ревю на този акаунт. Тук виждаме BMW M5 2013, Huracan двигател. Я да видим. Макс части. Ето да видим нещо тук. Има една кутия. Сега принтите не са много. Има BMW 46 тройка. Има Урус. Каза ми, че това BMW може да се почва проект с Huracan, с портофин двигателя. И така, хора, нека да правим видеото днес. Здравейте! Харесайте видеото, коментирайте нещо. Абонирайте се за канала и това е, хора. Това мога да ви кажа. Ето сега ще почваме, например, да играем в този бос. Да видим какво ще стане. Мале. Обаче тук в калта сме. Нарочно ще въртя гумите така, защото добър е боса все пак и той. Обаче момчето каза да ни даваме настройките. И така, хора, днес ще бием този бос. Да видим до къде ще стигнем. И така. Ако искате и вие ревю, пишете в коментарите. Може да видите TikTok-а ми. И така. Ще го напиша после долу в описанието. BMW-то не е лошо, хора. Прави добри времена за без нитро. Даже доста е добро. Прекалено доста. 25 точки прави. В момента бием боса. После ще видим какво ще направим. Акаунтът си е доста добър за тези коне. Да видим докъде ще стигнем с спринтите, които играеме. Трябва да е направило по-добро време това път. Да. Босъм не е много добър. Обаче това BMW е много добро за тях. Елото е правилно за турбини. И така, хора. Това е ревюто за днешния ден. Ако искате още ревюта, пишете в коментарите, ако искате и вие ревю. И така, хора. В момента бием този бос. Па каквото стане, стане. Ще ви покажа нататък какво има. Докато бием бос. И така, хора. Нека видим. Сега се връщам, хора. Ето, хора. Бяхме довън, да видим. Нямаше никой, хората се викат други хора.
И така. Боса не е чак толкова добър. Има нитро, ама не ми харесва този бос. За конете, които сигурно има, не е баш добре. Трябва да има настройки този бос. Ако има настройки, ще става още по-добре. Този бос, дето е в синята. Я да пробваме да загреем гумите така. Да видим какво време ще дадем. Добре. Дадохме по-добро време, включително хора. Това е днешното видео днес. Ако искате, харесайте видеото, абонирайте се за канала и така, хора. Ревюто не е за това, ми за забавлението на вас. Да гледате. И така, хора. Както гледате, боса го бием перфектно. С това БМВенце. Имаше горило 275 май, че не видяхме. Обаче е доста добре. 25 точки не са малко. Ако има и нитро от това БМВ, ще е по-добре. Ето да видите. Вижте колко рязко тръгва. Момчето ми каза как да го пресменям. Като свърши, ще влезнем в чата да видим какво време ще дадем за конете. Той момчето си знае колата по-добре. Но да видим какво можем. Само да бием този бос, да свърши горилото, приятели, и да видим какво време ще направим. Също така, не забравяйте, ако искате и вие ревю, просто ми пишете в коментарите, аз ще видя и ще ви напиша дали съм съгласен. Ревюто трябва да има ресурси, за да се показва добре, да има някакви коне, както на това момче. И така, хора. Ако искате и вие ревю, пишете ми на канала долу в описанието и така, в коментарите. Вижте за колко малко време направихме 275 точки. Ето горилото ни свърши. Нека проверим докъде сме стигнали с булпринтовете. Беха на 700 от биарите, сега са 1400. Момчето няма какво да максва вече по колата, той има всичко. Има правилното ЕУ. То така се нарича ЕУ или да знам. Ето това трябва да си вземете, хора. За турбини. А за чайджер ето това. Нека да я измием. Така. Едната бос кутия ще я продадем. Аз имам момчета зеления, тази ще я отваряме. Не ни се падна нещо хубаво. Обаче, добре.
Нека видим в чата какво става. Какво време ще дадем? Момчето е 4000 и нещо коди. Той ще ни мине. Обаче нека да видим времето. Какво ще дадем? Вижте хора, той е почти 4200 и почти го настигваме. Момчето си дава по-хубаво време от нас. Той си знае все пак колата. На колко да я пресменя. Как да си я пресмени. Ето това BMW 46 каза, ще си я направи с спортофин двигател. Тук има Урус 7 клас. Това може ли да стане за Урус? Какви беха частите за Урус? Дали ще стане хора, сега ще видим. Да, това е за М клас. Нека пробваме Уруса как ще побегне. Една гонка в чата. Срещу БМВ се паднахме. Урус срещу БМВ, нека видим какво ще стане. Уруса, ако си вземете да го направите, той е доста добър. Обаче БМВ-то е по-леко и ни настига. И малко повече коне затова Уруса е по-тежка кола все пак. Обаче е добра. Дадохме и някакво време. Момчето не е играл в чата с нея. Нека да видим какво време ще дадем на Time Race. Ето така хора. Хайде де! Бъгна ни хора. Съжалявам. Няма повече, до 4-та степен му е. Това е хора. Той си е записал по-добре в топа. Да, както ви казах. Така че днешното видео свърши хора. Изчакайте, момчето каза да не показваме настройките. Ще ви покажем още един път ресурсите. Има до някъде хубави неща. Ще си направя пак това BMW, ви повтарям. Бил е 3 пъти 120 левел. Това е добре хора. И абонирайте се за канала, харесайте видеото. От мен, чао!